Снощи стана нещо, което много партии изобщо не очакваха. Големи заявки, силни участия, самочувствие до тавана и накрая под 4%. Приятели, здравейте! Първите екзит полове пристигат вече в офиса на Меч Централния. Убиваме ги! Меч и извън парламента. БСП извън парламента. Повечето социологически агенции на всички избори ни дават на карта, след което ние сме вътре, вие след това ме гледате тъжно и ме задавате подобни въпроси. Има такъв народ, най-големия срив. От ням сигурно влизаме до почти изчезване. И тук идва интересното. Нови проекти като Величие и Намка Сияние също не успяха да пробият. Това е моментът, в който реалността удря. Силно. Защото избирателят вече не се впечатлява от шум. Не се впечатлява от обещания. И най-вече не се впечатлява от самоувереност, а наказва. Директно ще на подчертата. Истината е проста. Не влизаш в парламента, защото си убеден, че ще влезеш. Влизаш, защото хората са убедени в теб. А снощи явно не бяха. Самочувствието не се брои за процент.